Благодаря, уважаема госпожо Председател. Моля, обръщам се към Вас, а чрез Вас и към депутатите от управляващото мнозинство. Моля да не допускате тук от тази трибуна да се задават въпроси, да се правят внушения и да се създават фалшиви новини и да се изкривява истината. Това, което току-що направи господин Гърневски. Защото тя истината, уважаема госпожо Председател, е прекрасно и непоклатимо нещо. Е прекрасно и непоклатимо нещо, но трудно се култивира. И ако искахте да се култивира тази истина, обръщам се към вас, пак повтарям, чрез вас и към управляващите депутати тук, които са в тази зала, защо те не задават въпроси за ключовете приватизационни сделки, за Сибанк, за Пампорово АД, за Българската комуникационна компания, за ЕРП-тата? Може би аз трябва да ги задам тези въпроси. Благодаря ви за забележката, ще си взема полука. Искахме да зададем и въпроси към господин Борисов, който отсъства тук. Ще ви отнема думата. Чрез вас се обръщаме и към господин Борисов. Защо след като той стана премиер на България, приходите на Сибанк са от... Господин Попов, моля ви. Благодаря ви, господин Попов. Благодаря ви. Искам да задам въпрос чрез вас на премиера, защото той отсъства тук. Той отсъства тук от този важен за България дебат. И да го питаме, как се удвояват депозитите на държавни фирми и се печели конкурс за разпространение на винетни стикери? Как се случва това благодаря нещо? Благодаря ви, господин Попов. Благодаря ви. Въпросите благодаря. Ще ги предам. Благодаря ви. И още един. Благодаря ви, господин Попов. Още един въпрос искам да задам. Задайте въпрос. Към мен. Защо? Да, към мен. Към вас. Към вас, а пък вие да питате премиера или колегите от управляващото мнозинство. Защо, когато ние от БСП заявихме мутрите вън от властта... Благодаря ви, господин Попов. Мисля, че това беше достатъчно като изказване. Благодаря ви, господин Попов. Вече съвсем прекалихме всички.